Историята за дядо Добри от Байлово. Бедният 96-годишен мъж се оказа най-големият дарител на храм паметника Александър Невски. Някои дори наричат дядо Добри светецът от Байлово. Узнах ден след ден много истини. Стоят скрити в мен, неразлистени. Страхувам се, че могат силно да звънят. В миг да смутят спокойния ход на моя живот. Все пак са добри още хората, а те в трудни дни са опората. Повярвай в тези истини, родени от мечти. Тревожен или сив, светът е тъй красив, не чувстваш ли ти? Тъкът в една река, дяволи и Бог вървят ръка в ръка. Не идва неготово радостта при нас, отново и отново до последен час. Пътуваме към нея вечно все така. Но не знаем как ще продължим. Животът отреден, двобоят притаен в нашите души. Мистери кал текът в една река, дявол и Бог вървят ръка в ръка. Така!